Здравейте на всички потребители и потребители. Днес ще ви покажа една листовна техника, която се надявам много ще ви помогне. Влизате си в Майнкрафта, отивате в някакъв свят, без значение какъв е. Може да е на Survival, може да е на Creative, каквото си решите. След като влезете в вашия сървър, сега ще отворя LAN, за да може стартирам LAN, за да може да си правя таймсет, като стане нощ. Ето така. Вземете си какъвто си поискате блок. Аз, например, ще си взема някакъв вид вълна. Зелена. И червена. Тази техника, която ще направя, няма абсолютно никакви модове. Аз в моите клипове няма да имам и модове. Защото има много измамници, които съм ги гледал. Но сега, както и да е, да продължим към клипа. Издигате 3 купчета нагоре. Тук само 2. Отивате в инвентара, отивате на раздела за Redstone и си вземате червенокаменен ретранслатор. Той ще трябва малко по-късно, но да е в нас. И един разпределител. Разпределител го слагате ето така, да сочи към този блок. Вземате си една оградка, една сигнална плочка. Да знаете, тази сигнална плочка няма да ни потрябва за абсолютно нищо, когато стъпим на нея, нещо да се сигнализира. Не, абсолютно нищо. Това е просто за да спира водата. Ще има вода. И аз вместо да сложа табелка, така ми изглежда, че е по-красиво. Сега тук слагаме разпределителите. 4 разпределителя в една редичка. Тук слагаме какъвто си поискаме блок, по желание. Вземаме някакъв друг блок, или ако вие сте си решили да сте само с един блок, си го правите с един блок. Ето, това трябва да ви се получи за сега. Ето идва ред и на червенокамените ретранслатори. Поставяте ги ето така, а ето тук в това квадратче ги поставяте като ромб. На мен поне така ми прилича. Или на неоформен квадрат. След което вземаме Redstone, задължително тук сникваме. А тук си го свързваме обикновено без да сникваме. И ето това трябва да се получи сега. Отиваме отново в раздела за Redstone. Вземаме си TNT. Колкото искаме, аз просто вземам директно 60 по един стак. За да си вземете директно по един стак, става много лесно. Задържате шифта и цъкате върху съответния блок. Може да не е динамит, каквото си поискате. Тук не е задължително да съм сложил в трите квадратчета. Аз така съм се решил. Също не е задължително, например в миналия сложих 3, а тук да сложа само един. Това не е и в този да сложа 3. Това не е задължително. Сега вземаме още 3 стака с TNT. Вземаме си една ръчка. Поставяме TNT-то в последния разпределител. И ето това ще ви се получи сега. Но аз забравих най-важното. Вода. Ето това ще ви се получи сега. Това вече е краето. Аз съм поставил вече и ръчката. И сега ще си помислите, че ще гръмне всичко. Но нищо не гръмва. Това е без никакви модове. Просто тази техника много ма кефи. Надявам се да съм ви помогнал. След много късо време ще кача нов клип за скъсител на импулси. И да,
това надявам съм да съм ви помогнал. Това е моя първи епизод. Освен Майнкрафт, освен за Майнкрафт, с още един приятел ще имаме за GTA мултиплеер. Той сам ще снима за CSGO. А с един друг приятел ще снимаме за Майнкрафт, за Survival, най-вече за Redstone и за Skyblock. Това е за днес. Надявам се да съм ви помогнал. Днес си за отделеното време.